Засечен свръхсветлинен двигател. Ха-ха, сега те пипнах. Скоростта на светлината, обичам да летя. Между планетите пътувам аз за нула време, да. Дигитално, вертикално, ненормално е така. Ако засиля още малко време, то ще променя. И след мене няма и следа. Това се казва свобода. Да. Няма да говориш за това, нали? Приемам. Само след секунда, две около слънцето въртя. Не се съмнявайте в мен, свърх звуков съм сега. Енергия достатъчно в пълен резервуар. Изпишаш ме самики, после лупто револар. Излезаш като статуя на гар. Ти май харесваш моята свобода. Харесваш я, нали, миличка? Преземам космоса.